Госпожо Христова, как пандемичната 2020 година се отрази на дейността на това културно средище, духовно средище в Добрич, регионална библиотека Дора Габе? Естествено, както навсякъде се отрази във всички културни институти, пък и не само културни, и при нас читателите намаляха с близо 1000 души. Ако трябва да бъда по-точна, 1001 читатели са по-малко, отколкото през 2019 година. Но искам да кажа, че посещенията също намаляха, но заетата литература е с около 2000 тома по-малко, което говори, че читателите са посещавали по-често библиотеката и са заемали повече библиотечни документи. Спадът на читателите е както при възрастните, така и при децата. Но при децата са повече, защото вие знаете, че училищата бяха затворени и просто няма как и посещенията, и читателите деца да бъдат повече, отколкото отчитаме в момента. Това по отношение на посещаемост и ползването на услугите на заемна. В останалата дейност, в каква насока тръгна дейността на самата библиотека, за която не е само място за заемане на книги? Точно така. Ние, както всяка година, бяхме си направили културния календар и съответно годината започнахме много силно, защото бяхме направили един много амбициозен план, който беше свързан във връзка с 70 годишнината на библиотеката. Но в крайна сметка се наложи някои от нещата да отпаднат, тъй като нямаше как да ги проведем. Първо бяхме предвидили една национална конференция, която трябваше да се проведе през есента. За съжаление бяхме подготвили всичко, включително и поканите, програмата и така нататък, но всичко това отпадна и, както се казва, ние отбелязахме 70 годишната в тесен семеен кръг. Но колегите бяха подготвили презентации, те ще бъдат качени на сайта на библиотеката, така че ще могат да се видят. Първо започнахме с реновация на 5 помещения в библиотеката. После съответно направихме един видеоклип 3D, който е качен на страницата на библиотеката. Долу на входа на библиотеката сме поставили един постер, който е във връзка с 70 годишнината. Освен това, издадохме една книга за 70 годишнината на библиотеката, която я издадохме с съдействието на Министерството на културата и на община град Добрич. Освен това, направихме 2 конкурса. Единият конкурс беше "Нарисуваеми вълшебство" за деца от 5 до 14 години, а другия конкурс беше за видео "Моят любим литературен герой" за деца от 15 до 19 години. Първия конкурс се оказа вместо регионален, национален, защото много деца искаха да участват от страната и съответно, понеже отговаряха на условията, ние ги допуснахме. Може би сега, като влязохте в библиотеката, видяхте рисунките на децата. Тези 2 конкурса бяха организирани със съдействието на господин Емил Радев, който е представител на библиотеките в Европейския парламент. Той осигури наградите. Друго какво бих могла да кажа, за съжаление някои от инициативите, по-точно тия инициативи, които ги имаме ежегодно, отпаднаха, както летния детски клуб, работата с хора в неравностойно положение, но в края на краищата това са неща, които са разбираеми защо са отпаднали. Искам да кажа само, че през миналата година на сайта на библиотеката открихме много нови рубрики, така че да можем да поддържаме интереса на нашите читатели към дейността на библиотеката. Бяха открити рубриките "Имало едно време", "Когато играчките не спят", "Походът на книгите продължава", "Усмивки от старите ленти", "Препоръчваме ви нещо за четене", "70 години, 70 послания" и много други. И естествено информираме нашите читатели, освен за дейностите, които се извършват в библиотеката, и за промените, които настъпват в работата на библиотеката,
защото вие знаете, че библиотеката беше затворена 2 месеца. Но това не означава, че работата в библиотеката е спряла, защото много от нашите читатели не виждат тази скритата дейност в работата на библиотекарите, защото фонд от 406 000 тома и повече литература трябва да се поддържа по някакъв начин. И използвахме точно тези месеци, когато е затворена библиотеката, да закупим около 32 двустранни стелажа. Голяма част от тях бяха монтирани в хранилището на Поп Богомил и голяма част от литературата, която не е оборотна, изнесохме от тази сграда, за да отворим място на новите попълнения в библиотеката. Защото миналата година нашите постъпления във фонда на библиотеката са 6128 тома и това са, може би, най-много придобити библиотечни документи през последните 5 години. Освен това, всяка година правим инвентаризация на справочния фонд и на фонд Краезнание, който е около 17800 тома. Това е задължение на регионалните библиотеки според наредба номер 3 за съхранението на библиотечните документи от 2014 година. Освен това, правихме инвентаризация на фонда, който е придобит през 1980 година в библиотеката. Той е някъде от порядъка на 15 000 тома. И може би нашите ползватели не знаят, че библиотеката притежава и стандарти и патенти. Направихме инвентаризацията и на точно тези библиотечни документи, за да видим какво е тяхното наличие и състояние в библиотеката, така че всички тези месеци, в които не работим пълноценно, защото знаете, че читалните също не работят пълноценно, понеже библиотечните документи, които се ползват, трябва да се заделят за 72 часа за профилактика и няма как да обслужваме с ежедневниците в читалните. Така че сме използвали всички тези месеци, за да си подредим библиотеката по най-добрия начин. Как се променят навиците на четящите хора в технологичното време, в което живеем? Аз мога да кажа само, че нашите читатели станаха по-дисциплинирани. Вие виждате и долу на входа на библиотеката има дезинфектанти, има термометър за измерване на температурата, помещенията непрекъснато се почистват и така нататък. Посещенията са, пак казвам, много редовни от нашите редовни читатели и нашите редовни читатели са много дисциплинирани. Те много спокойно изчакват възможността да влязат в заемните служби, за да могат да се заемат желаните от тях книги. Ние продължаваме традицията всеки петък след обяд да пускаме новата литература в книгозаемане. Нашите редовни читатели знаят това и предпочитат да дойдат в петък и търпеливо си изчакват реда, за да заемат книги. Предпочитани автори, видове литература, която ви направи впечатление, кои излязоха на преден план през миналата 2020 година? През миналата 2020 година най-търсени заглавия на български автори са «Живот в скалите», «Стопанката на Господ», «Чудовището» на Владимир Зарев, Стефан Данаилов, «Романът на моя живот», Стоянка Мутафова и, разбира се, българските автори Георги Господинов, Неда Антонова и Здравка Евтимова и други, разбира се, мога да изброявам още. От чуждестранните заглавията, които са търсени най-много, това са «Където пеят раците», «Люлековите момичета», «Татуировчикът на Аушвиц» и други. Като имена на автори мога да спомена Даниел Стил, Мери Хигинс Кларк, обикновено тези автори, които най-много се рекламират и се издават като нови заглавия. Съответно, нашите читатели следят това по медиите и съответно идват и търсят тези заглавия в нашата библиотека. Но ние
се стремим да купуваме точно тези заглавия, защото в крайна сметка библиотеката обслужва читателите. Така че във всеки сектор на библиотеката, където се обслужват читатели, има по една кутия, на която пише искам да прочета, и всеки читател, който иска да заеме някакво заглавие, което липсва в библиотеката, може да си пусне желаното заглавие или желания автор, и когато купуваме библиотечни документи, обикновено се съобразяваме с това. И с най-новото издадено, разбира се. А при по-малките и по-младите ви читатели? Точно по този начин постъпваме. Авторите са предпочитани. Там авторите са топ мистериите на света, поредицата Моите мили съседи, Хари Потър и философския камък, Лисиче в снега и много други. Какво очаквате от 2021 година? Планове правите ли? И изобщо в това несигурно време? Как се правят планове? Разбира се, че правим планове. Съответно, съобразяваме се с това какво сме работили през изминалата година. Съответно, ще продължат нашите рубрики, които изброих преди малко. И съответно, нашите колеги имат и нови идеи, какви нови поредици да пускаме на Facebook страницата и на страницата на библиотеката. Така че да показваме по някакъв начин какво в действителност се върши в библиотеката. Сега в началото на годината правим планове, правим отчети. Пропуснах да кажа, че във връзка с годишнината на библиотеката бяхме поканили Неда Антонова да представи своята книга Безмълвие, която беше в топ 10 класацията за българска литература. Така или иначе, тя ни обещала, че ще дойде, и живот и здраве, когато се поразхлабят малко мерките, сигурно ще дойде и ще представим тази нейна книга. Ще продължим и с нашите постоянни дейности, с маратон на четенето, нощ на литературата и така нататък, стига условията да позволяват.